Вижте морето от лявата страна, от ляво и от дясно. Отдеве минах в обратна посока. Това е 30 км и нещо. Направен път през морето. Гледате ли? Това от Амстердам, като погледнете нагоре към Грюнинген. Грюнинген ли беше там магистрала седмицата? Там би трябвало да са Грюнинген. Какъв вятър има, не е истина. Вятър е уникален. Навигацията, мисля, че Грюнинген беше зад нас. Там магистрала би трябвало да отива в Грюнинген. Седма магистрала от Амстердам нагоре, като погледнете Google-а, ще ският. Това е... Абе, над 30 км е. В морето е така направен път. Холандците са номер едно. Май няма други къде могат да крадат от морето, така както те. И във Венеция са се опитали, ама нищо не са направили. Тук какви системи има от канали за оттичане на водата и... Номер едно са холандците. Само да не ме набарят, че в момента цел ден карам без винетка тук в Холандия. Дано да се измъкна. В Белгия няма проблем. Ама спирах на 100 бензиностанции. Тук няма винетки, няма винетки. В смисъл, то тук винетката не е така да си я залепиш на стъклото. Плащаш и то влиза в системата, както толкова лек. И ченгето само чуква на компютъра и веднага вижда платил ли си винетка или не. Иначе тук на Делавер за 8 евро караш, нали, цял ден. Мога да минеш една камара километри. Докато във Франция с 8 евро мога минеш 50 км. Глупости, какви 50 км? Как 50 км? Аз глупост казах. 20 км не мога минеш с 8 евро. Магистралата. Оха. Ай, Ванд. Ай, много весело и така.